Вазов. Днес е тържествен ден за децата от полудневна детска градина към основно училище Свети Кирил и Методий, град Първомай. Защото ни са отчумели великденските празници и ние сме в навечерието на един друг голям празник. И това е Гергьовденът. Седмицата, която е определена за червен Великден и зелен Гергьовден, е изпълнена с много надежди и добрина. Хората искат да бъдат все по-добри и по-добри. Затова с настъпването на пролетта се е раздвижил и един млад юнак. Той е Шарен Георги, с намитало, с венче на главата. Той носи плодородие на земята, защото е смел и решителен, победоносец. Затова този ден е денят и на армията. Затова и ние днес сме се събрали да празнуваме. Ще пеем, ще празнуваме и Гергьовденът ще празнуваме. Мили деца, излезте на полянката, за да посрещнем Гергьовденчето. Трили, трили, трилили, гайдата извива. Трили, трили, трилили, песничка игрива. Дидо, дидо. Но защо е толкова тъжно? Аз ще ви разкажа. Свети Георги бил млад момък, който малко хора са го познавали, пък и не са го уважавали много-много. Веднъж той минавал край едно езеро, но това езеро не било като другите, по тъмните му води. Всяка година излизал страшен змей и вземал по една мома. Дошъл бил реда и на царската дъщеря. Стояла тя на брега и плачела горчиво. Спрял до нея Свети Георги и я запитал: защо плачеш, моме? Как да не плача? Всяка година от това езеро излиза един змей и хваща по една мома. Сега е моя ред да ме изеде. Не бери грижа, седни тук. Аз ще легна да поспя, а когато се размърда змея, ти ще ме викнеш. Затворил очи младият мъж и тежко заспал. Заплискали се вълните на езерото, забоботели. Показала се от водата страшната глава на змея. Царската дъщеря не посмяла да събуди момъка, ами тихо заплакала. Една нейна сълза се тъгакулнала и паднала върху лицето на Свети Георги. Когато той усетил падащата капка, се събудил и попитал: Моме, защо плачеш? как да не плача? Ето го змеят, ще ме изеде. Не бой се, моме. Дипнал Свети Георги, извадил копието си и щом змея отворил уста да лапне момата, пронизал го и го убил. Стреснат царската дъщеря, не посмяла да помръдне. Момъкът се обърна тихо към нея.
Благодаря ти, Свети Георги, благодаря. Ти спаси живота ми. Текнаха чешмите. Радостни момите заиграха. Радостно и щастливо. Отивай си сега у дома. С ръка докосвам облаци зелени. Завръщам се стремглаво изведнъж и виждам как се втурва подир мене големият етик гергьовски дъжд и отминава наполубогато с надежди видно коренче и знак. Гергьовски люки, лучици от злато, не спирайте, люлейте ни до мрак. Радостно плеснали очите на спасената девойка и от тогава насетне всички почнали да почитат и уважават Свети Георги. Зелен, зелен е Гергьов ден, избояват ниви и ливади, цветя и билки. Гергьовския дъжд ще окъпе земята, ще обещае плодородие. Рано сутринта младите ще наберат росно гергьовско цвете, ще свият венец, ще накичат агнетата и кошарите, окичи ти вратата, скитка здравец. Навярно възрастните ще вържат люка, полюлей се и ти за здраве. Гергьов ден дойде с успокоителния мирис на люлека, с червения цвят от божура, с земната свила на гори и поля. Гергьов ден дойде с златния дъжд, дето цена няма, дето и най-малката капка жълтица става. Дошла истинската пролет, цветя и билки, а сред тях припуска Свети Георги. На бял кон, на раменете ми се развява на метал, златна броня е стегнала гърдите. Главата опазана с венец, а дълго копие пронизало едра ламя.